Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Да. Цяла сутрин брах троскот. Троскот брах? Ами това не е ли билка? Добре, да я питам те какви билки си брах. Троскот. Троскот не е билка, май. Всичко е билка, стига да знаеш как да го свариш. Не, троскот е бурен, бай Сандо. И някои бурени са билки. Да. А освен това, кое е бурен, кое не е бурен, малко е особено. А защо да не наречем кантариона бурен? Растение, което излиза и така. Защото не е бурен. Ага. Това на латински... Ама има някакви свойства, нали? Ми и троскота има. Какви свойства има? Отровене. А, отровене. Да. Добро утро, уважаеми зрители. Вие сте с сутрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева и точно днес на Ениов ден отново сме заедно, за да ви кажа важните за деня факти, които трябва да знаете преди да напуснете дома си. Ето от България, бай Сандо. Днес е Ениов ден, Янев ден, Янов ден, Иван ден, Адриан, Ивън ден, Иван Билюбер, Драгийка. Иван Чест... Билюбер ли? Да. Кво е това Билюбер? Чуй сега, ще ти кажа. Бере билки, какво да е? Билкобер. Моля? Билкобер. Е, Билюбер, същото е. Билюбер. Е, гати. Какви са кръщения? Да, никой не е казвал билка-билка, са казвали биле-биле. Биле. Ема са казвали биле. Билобер от биле. Биле-пиле, миле. Честваме празник от българския народен календар, който е на 24 юни всяка година. На същата дата източно-православната християнска църква чества рождението на свети Йоан Кръстител, за да може да се адаптира към предхристиянските традиции. Вследствие на това се честват и именните дни на Еню. В различните географски области името се произнася по различен начин. В област София името на празника е Янев ден, в Струга – Иван ден, в Охрид – Ивън дън, в Велико Търново – Иван Билюбер или Драгийка. Първоначално празникът съвпадал с лятното слънцестоене, което е на 21-22 юни. Затова и много от поверията и обичаите са свързани с пътя на небесното светило и култа към небето. Задължителен е обичаят за масово къпане. Според народа, на Ениов ден започва далечното начало на зимата. Казва се, Еню си наметнал кожуха и върви за сняг. Вярва се, че сутринта на празникът, когато изгрява слънцето, трепти и играе. И който види това, ще бъде здрав през годината. Точно по изгрев всеки трябва да се обърне с лице към него и през рамо да наблюдава сянката си. Отразява ли се тя цяла, човекът ще бъде, ще бъде здрав през цялата година. А очертая ли се наполовина, ще боледува. Смята се още, че на Ениов ден различните треви и билки имат най-голяма лечебна сила, особено на изгрев слънце. От набраните билки, между които на първо място е еньовчето, жените правят еньовски китки и венци, вързани с червен конец. Еньовските китки и венци се окачват на различни места из дома и през годината ги използват за лек. С тях кадят болните, запоиват ги или ги окъпват с вода, в която са топили китките или венците. Колко много неща се правят на Еньов ден. Голема щуртия. Е, що щуртия? Нощем в 12 часа трябвало да ходят да берат билките. Минали са притрепат по пътищата, то е тъмно. 12 часа. В 12 са в пресечена местност да ходиш ти да береш билки. Да. Майче, друга е била целта. По изгрев бай Сандо. Не е била друга целта. Аз съм чел, че в 12 часа през нощта най-са лечебни. А, майче, друга е била целта. Не е да се наскубе трева.
Защото коя трева скубиш и я вариш, то се тая чай. Не обаче, се тая, де, защо така си, кажеш? Нощем той, но и някъде. Знаеме ги ние тия. Значи всякак си други го казва, само Еньов ден нема. Янев, Иванов, Ене... А в Странджа казват Еньов ден. Еньов ден де, баба каже, ти прочете много области, които не са Еньов. Казва са по друг начин, ти ги прочете. Да, прочето ги и в София, както казахме, чакай. Янев. Янев ден, да, точно така ти казах. А в Странджа е Еньов ден, така каже баба. Значи ти странженци са опасни хора. Чуй сега от историята. Чувам. На 24 юни 1953 година Министерски съвет на България публикува списък на документите, сведенията, фактите и предметите, които са държавна тайна. Ими, добре. Ти нали знаеш какъв закон е имало в комунистическа България? Не, за това те поглеждам така. Че, особено още Георги Димитров като е бил, законът е следния. Всички секретни документи на българското правителство, държава и така нататък са достъпни за съветските служби. Това е национално предателство. Да. Всичко, що е наше секретно, ако дойде някой от съветските служби, влиза и го чете. Без проблем. А това е абсурдно просто. Така че какъв закон са казали, че списъка са му опубликували, май няма никакво значение, защото ние сме били, баба викаше на това, пукнато перде. А днес е ден на работниците от транспорта. Честит празник и безаварийни смени. Това важи ли за тия да дигат колите? Те в транспорта ли спадат? Не знам. С паяците. Не им честита празника. Не им честитиш празника. Не. Да ходиш, да зачерваш, да зачерниш на хората дните, да ходиш да му вземеш 100 лева при тая криза, защото некъде оставил колата, и после да ходи да плаща 100 лева си я вземе, или 30 лева на тоя зор за хляб, 30 лева да му вземеш да му тури скоба, не им чиста празника. Трижди анатема. Е, това е на транспортните работници, Байсан. Ако влизат в транспорта тия. Ако влизат. Защото се казва градска мобилност, значи към транспорта е. Ето и нещо любопитно за датата. На 24 юни 1901 година е открита първата самостоятелна изложба на 19-годишния Пабло Пикасо в Париж. Еха! Което е началото на неговата световна известност. Какъв велик художник. На 19 художник. Години. Значи, той минава през почти всички стилове. Той има романтизъм, кубизъм, син период, импресионизъм, наивизъм. Той е през всички минава. И картините от всичките стилове негови, всичките са стойностни. Не е сега да кажеш, да, минал през 5 стила и си намерил неговия стил. Не. Всичкото от гълъба на мира, виждала ли си го? Да. Един гълъб, който държи една клонка. Да. Нарисуване от Пабло Пикасо, без да дига кредата от листа. Ага. Да. И излиза. Също както на Ситроен, ония жабата, външният дизайн е нарисуван от него, без да дига краята. Те го взимат и правят по него. И го правят. Да. Чувал съм за един сценограф, който... те го гонат сега, но той имал много работа и нещата. Един театър много богат. Казва, каквото искате, Париж, бе. Не мога без заед съм. Трябва да бъде разчупено пространство и прожете. И те накрая казали, дайте каквото иде. Взел един лис. Да. Хартия смачка го и го фърлил. И казва, това е. Сценографията. Те го взели и го направили точно по листа. Това разбира се в театри, в едни други държави. Където само да му туриш името на тоя, че е сценограф, вече е гаранция за някакво посещение голямо. Нали? Да. Така че ясна моя спектакъл, ще тура музикално оформление Дони. Добре, Байсандо. Да. Ама те само като чуят твоето име и според мен ще има огромен интерес. Да, ама па Дони е 5 пъти по-известен, така че нека да дойде. А и това ще е истина, той ще направи музикалното. Добре, да, а хореографското оформление няма ли да ме сложиш мен? Ами аз няма да танцувам. Е, айде малко де. Нещо, което... Не искам да младите да ги скандализирам с невъзможността си и своята неумятност. Не искам да ги тормоза.
Имаш възможност, бай, Сандо, но ще поговорим после за това. Да, ето, ето. Да се крива. А на 24 юни 1717 година в Лондон, Англия, е създадена първата велика масонска ложа. Ти масон ли си, Байсан? Никога. А познаваш ли масони? Ами, да ти кажа честно, то не може да се разбере дали познаваш, защото те не казват. Тайна ли е това? Да, пазат голема тайна, даже дават клетва, че нищо няма да... А защо пазат тая тайна? Бъде да ги знам. Че нищо няма да излезе от това, дет говорят в ложата. Е, за какво го говорят тогава? Ами нещо си имат техноси, да не мога ги разбера. Масонска им работа. Масонска това е, значи строител, нали? Зидар, дюлгер. Майстор масон е майстор строител. Но явно с вековете е придобило някакво друго значение. Не знам на някой да са помогнали у нея. Другите деца, как се казва онова? Пак са такова като такава тамплиери. Ложа. Тамплиери. Не, не. Те сега са в България, го има на всички градове, ги има такива, които помагат обаче. Mm-hmm. Правят благотворителни концерти. В Плевен направиха часовника да тръгне на театъра да върви. Един грамаден градски часовник. Те се казват друго яче, не са масони. И те си правят сбирки, но те помагат нещо. А пак тия масоните... Ротари клуб, тия? Ротари, да, ротари. Те имат някакви цели да помагат. Виж колко съм умна, бай, Сандро. Веднага се срещам. Да, умна си, да. Технологиите са голема работа. Така е. Обаче масоните са някакви тайни такива общества. Ама те точно са създадени днес на Еньов ден. И те такива едни мистични... Ами работата като... малко е алалоида, му викам аз на това. Ага. Алалоида е такова, дето вярвам в неща, дето ги няма. А, чуй, като казваш, завярвам неща, в които ги няма, следващата новина. На 24 юни 1947 година за първи път е регистриран официално доклад за поява на НЛО и е използван термина летяща чиния. Еми сега да ти кажа честно, това не е точно вярвам в адет го нема. Защото шанса да има и други мислещи същества въобще във Вселената е 100%. Толкова е голяма, че няма никакъв начин да няма още някъде същества мислещи. Което означава, че мислещи. Толкова е голямо, че не мога да дойда. Мислещи, не само съществуващи. Е, мислещи, то ако има някъде някакви волове, примерно, те не могат да пратят ракета. Да си видела не могат кон волове. Да направи автомобил. Ема ти не можеш да знаеш тия волове докъде са с мисленето. А за това казвам мислещи. Да, да. А как изглеждат божа работа, нали? Да. Те могат да изглеждат не като... бозайници, не като влечуги, те могат да изглеждат като насекоми или нещо като друго. Кристали. А въобще абсолютно различно мода от това, да, което ние си представяме. Защото да, тия викат сега, където има кислород и не знам какво трябва да има живот. Да, не, ама такъв къвто ние познаваме. А ако има някой, който точно само от въглероден двуокис живеят, а не? Абсолютно възма. Така както и да е, искам да кажа, че това е вероятно да се случи някога. Докато според мен това, че изведнъж отгоре слиза Бог и ти казва на главата, ти слага ръката и казва тиш. Това е невъзможно и невероятно се случи, въпреки че има хора го виждат. Сега, дали под въздействието на някакви лекарства, дали под въздействието на някакви смущения в оросяването на мозъка, дали си втълпяват и си внушават, дали хипноза, не мога да кажа, но аз за тия имах предвид. Неща, дето не могат да се случат. Това са. Разбрах, бай. А извънземни е почти сигурно, че има. Сигурно е, да. А днес рожденник е Петя Буйоклиева. Нека да чуем една нейна песен. Ти забравя!
Жестока певица. Е, Байсандо, знаеш ли, че направи концерт за 40 години на сцена? Ясна е работата. Много от тя има, според мен, като певица трагична съдба. Защо? Не можаха да й направят репертуар. Които композиторите, кои? Да. Значи тя не може да си пише песните, очевидно. Обаче, ако бяха направили още 10 като тая, са тия 40 години, тя щеше да е я Лили Иванова, я Орданка Христова. Разбираш? Ми кажи, на тях ли визираш, като казваш, че композиторите са им направили... Еми, не можаха да й направят репертуар, не знам защо. Тя ли е некомуникативна? Те ли не пишат в този стил? Защото вижте, е Бренда Ли. Виж тук, дрезгавото вади, па високи вади, па ниски вади, па... Всичко има в този глас. Изключително надарена. Ми обади се, Байсандо, разберете се. Какво да й се обаждаш? Еми да й помогнеш. Аз не съм композитор. Кой ще й помогне? Ти не си композитор. Най-много да... Други неща да й помогна, това вече късно. Ти си алтруист, Байсандо. Късно е. Късно. Но иначе, тя като тръгна, аз помня, това е песента, с която тръгна преди 37-8 години, изумителна певица. И до тук. Още няколко песни има. Значи, когато има такъв глас, трябва да има репертуар, трябва да има някой да направи. На Лили Иванова, явно тя по-добре се разбирали с тях. Не мога ти кажа. Или те пишеха в този стил повече. Но тя на нея и направиха зверски. Тя е голяма певица, най-голямата. Направиха как и песни. Как добре се разбира, те нали се съдиха, карат се... Не, това после. Това после. Кой да взима авторските права след 30 години е тази разправия с този... не Митко Щерев, ми другия. Както и да е. Въпросът е, че на нея не можаха да я направят. Много е мощен гласа, много голям диапазон и има темперамент. Виж как минава от всякакви такта, от 7-8 до не знам какво. Да. И жената не можаха да я направят и това. А и тя явно си се задоволи с това. Аз се радвам, че си доволен от днешното изпълнение. Тя е, както имаше такъв голям глас, имахме мъжки, Борето Годжунов. Да. Не сме имали такъв глас като изпълнител. Ма не сме имали такъв глас. Емил Димитров пасти да еде. Той е 20 нагоре. На него обаче успеха няколко песни да му направят. Докато тая в това отношение остана случайно, е сигурно. Не знам. Коя, Байсан? Тази с леглавата. Коя песен? На нея ли? Коя песен е на най-любимият ти изпълнител, която каза? Борето Годжинов има няколко песни. Момичета е пълен света. Унази, каквато искаш ти, Бадино, само да си жива. Борето Годжинов има много песни, които му докараха. Те и на Георги Минчев докараха, въпреки че той не е вокалист от такъв размер. Той е по-скоро рокаджия. А пък на тази не можаха. Ще ми изпееш ли нещо, Байсандо? Билки не си набрал, каза, че отказваш да танцуваш, да поне нещо на... Грозде не набрах, мамо, ма. Знаеш ли тази песен? Това е най-Емил Димитров. Да. Ми кажа, набереш грозде, като друга дети е къла. То грозде са бере и работа се иска. Набереш грозде. Изпей Дилайла, Байсандо. Дали ще може? Аз не знам дали ще може. Ще можеш как? Защото па този е най-големият вокалист на нашето време. Въобще от целия свят е той. Е, да, ма и Годжунов я пее Дилайла. Е, как не? Да. Как не? Не мога да се напълвам сега да изпея Дилайла, защото е сложна работа. Но такъв вокал като Том Джонс, според мен, света не е имал. Имам предвид в тая музика, не в оперната, нали? Там е друго. Там е друго, Байсандо, други са именниците, но имен ден днес имат всички с имената Енчо, Еню, Даян, Даяна, Деница... Диана, Деан, Деана, Билян, Биляна и имена на билки. Макар, че те празнуват своя имен ден и на цветница, като Божур, Божура, Бреза, Върба, Детелина, Детелин, Диляна, Дилян, Невена, Невен, Роза и други. Честито на всички именници и да почерпите. Значи има два пъти имен ден. Да. Примерно, ако некоя се казва Кантарионка, има днеска. Да. Ти познаваш ли Кантарионка? Не, не познавам. А Върба? Варбан, знам, че има мъжко Варбан, име. А Върба? Не. Ива, знам, жена. Ива е Върба. Да, знам. Значи знам жена Ива, не знам жена Върба. На Върба в среда. Се вика, значи никога, нали? Знаеш кога ще стане това на Върба в среда? Това като на кръстословица, Байсандо. Върба, Ива. Ива, да. Вид речни ниски върби, Иви. Иви. Така пише кръстословицата. Много интересно това, значи Кантарионка. И два пъти има. Мак, да, значи има Мак. Мак също е
за опиум, от една страна, от друга страна е цвете. Да. Значи, не знаех, първата ми жена е Магда, не знаех, че и два пъти има имен ден. Аз въобще не знаех, че един път има, няма значение. Ама тя не е Мак, да, а е Маг, да. С Г и К. Едното идва от Мак, а другото е Магда. Аз като чуя Магда, сещам за цвете Мак. Идва от Мак. Магда на какво е? На магазина ли? Магазин. Казвам ти от Мак, от магиосник. Мак. Не знаеш ли? Байсана. Знам, че викат на някой Мак. Еми, даде. Какво правиш сега, Байсана? Тук нещо ми е влезнала. Слушай прогнозата за времето. Сутринта слънце, а по-късно ще има краткотрайни валежи с грамотевици. И да не пропусна. Международният бридж фестивал Албена, който тази година чества своето юбилейно 40-то издание, ще бъде открит днес от 15.30 часа в конферентна зала на 5-звезден хотелски комплекс в курортен комплекс Албена. Международният фестивал за бридж Албена Ненкова днеска ще се открие. Да. Лично тази патрона ще дойде да го открие. Албена Ненкова карти не е пипала, освен кредитни, да знаеш. Не е ли? Не. Ми да се научи, то не е лесно. Ами не е лесно. И не пропускайте! Уникален парад на планетите на 24 юни ще се повтори чак през 2040 година. Едновременно 5 планети от Слънчевата система ще бъдат видими с просто око. При това точно в реда, в който са разположени спрямо Слънцето. Тоест от Меркурий до Сатурн, от ляво на дясно. За да видите всички 5 планети, ако имате бинокъл или телескоп, може да видите Уран и Нептун. Трябва да погледнете в небето малко преди зазоряване. Колко аз ще пъти, гледам колко си видела на небето, кое е Уран и кое е Нептун? Честно. Ами има едно приложение в телефоните, което показва. Не, да излезеш така и да гледаш нагоре. Колко пъти си видела Уран и Нептун? Аз нито един път. Ами, Байсан, да остави ги Уран и Нептун, няма да ги търси. А, да ги оставя. Да, но сега очаквам да чуя теб с интерес. Интересни, бъдете. Чакай малко само. Знаеш ли как се измерва щастието, Байсандо? Как се измерва ли? По пътите, когато гледаш в небето. Така се измерва. Ага. Да. Като гледаш нагоре и като се спъниш да си чупиш носа, да. И го много щастлив. Да. Да, ти го знаеш това. Ти си романтик, ама само се правиш. Да, романтик съм аз, да. Да. Първо да кажа нещо сега тук, гледам по вестите тия дни. Този Боби Михайлов, председател на футболния съюз, е идиот. О, стига с това. Според мен е идиот. Такъв, нали, не от тия, дето ходят да убива да тако, но идиот. Той си идиот. А не иска да се маха, обвинява футболния. Накрая казал, няма да се обяснявам. Ми като не искаш да се обясняваш или при жена си, там може да и кажеш, на нея не аз се обяснявам. Нали така? Да. И тя ти е жена и тя ще каже, чега бе, как така, нали? Тя се напита къде беше. Жените общето имат този въпрос. Къде беше и какво е това червило по ризата? Друго немат. Ама когато си председател на най-големия спортен съюз в федерация в България, футболната, ще отговараш. А не, няма да се обяснявам. Ще се обясняваш, гиди, ще се обясняваш, гиди, пияницо дърта. Ще се обясняваш. Защото вече леко ни омръзна се разправяме с тебе и защото вече не мога биеме и Гибралтар. Всеки момент ще почнат да набият държави, които нямат футбол. Тия поне имат отбор. Ще почнат държави, които нямат да набият. В смисъл, основани са преди 2 месеца и нямат. Събират 10 души там по полето, берат банани и набият. Бай, Зандо, ако някой записва твоите обращения сутрин и рано, от парламента трябва да идват за автографи при теб. Ами те трябва да идват за автографи, ама не идват, защото в театър не са стъпали. А всички викат, той би играе театрално. Това в парламента. Да. Абе, аз че сте глупави, знам. Няма кой да го повтарам. Изобщо няма нищо общо това с театралността, ама няма как да ви обясна. Как да обясниш на Хамид, нали? На Хамид. Ко ти кажа? Така, уважаеми... Ама много ми се иска да идеш. Извинявай, Байсандо, при 2-3 мъже там от парламента и да им кажеш, ти гиди дърта пияницо. Да. Много хубаво обръщение. Готов съм. Само че тези имат охрана. И не пускат хора да се приближават към тях да ги нищо, питат. Нищо, ти имаш изнесен глас. А, отдалече да им викам. Не да им викаш чак. Не съм занимавам с таки идиоти. Не искам беше, че се сипаха държавата. Всичко отиде на възбок. Надявахме се на нещо, то замина. Сега много интересно по този повод. Българската черта работи и при едните и другите обаче.
И едните викат победа, и другите викат победа. Как така стана? Значи едните са свалени от власт. Другите са ги свалили. Тие деца ги свалили от власт, отиде горе кара да я и на развален български нещо им говори, и те викат победа. Ясно, те ги свалиха. До него стоеше тия на Възраждане и те техни хора там. Те вече са дуй жаме. Възраждане с кара да я. Обаче другите що викаха победа? Киро, аз съм симпатизирам им, не крия. Ама как така и той победи? Нали загубиха гласуването? Тая работа малко е... значи научете се да поемате загубите. Ако човек иска да се развива и да върви напред, трябва да се научи да приема загубата. Това не значи, че като си загубил, са те довършили. Ставаш и почваш наново. Ма е приеми. Не дей вика победих. Защото ако така си победил и всеки път така побеждаваш, всичко отиде на кино. Всеки път, ако побеждаваш, са 125 на 117. Нали? Това никаква победа не е. Бай, Сандо, много мразя. Мога, но много мразя да те прекъсвам, но ти обещавам, че след рекламите продължаваш ти с твоя коментар, защото рекламите чукат в слушалката ми. Така ли? Да, точно така. И реклами де чукат да им чупа пръщето. Уважаеми зрители, нека да видим колко деца са се родили вчера в България, а ние оставаме тук след рекламите. Вчера в България се родиха 169 деца. Честито на новите родители! Правете деца, а не война! Тази сутрин, Бай Сандо, при нас е Петър Йорданов, Бъни. Привет! От етноформация Тъпани и Гайди. Радвам се да те видя с цялото снаръжение. Почти, останах още малко. Реших да не взя да, всичко. Нека да. Бъни. Това на зайците, нали? Да. Като учех в Алианса, Bunny a little rabbit. Bunny малкото зайче. Така каха. А пак, Теди е малкото мече. Да, така е. Ние както викаме баба меца и кума лиса, да. Кумчо вълчо, така те викат това. Много интересно. Bunny оттам ли идва? От дете ми остана прякор. Така и дори класта в училище ми казаше Бъни. Така си остана. Не заради зайчето, просто играхме такива компютърни игри. Всеки имаше си, измисля си име и аз не знаех, че като си го измислиш, си остава за цял живот. Ето обикновено не остава. При тебе е останало. Ами и при други хора някак остана. Да, зависи. На мене ми викаха Глигана. И остана ли ти, Бай Сандо? Сега като ми каза... В продължение на 15 години в Лозенец аз не бех си чувал имената. Сашо не бех чувал. Да. Не ми правеше впечатление. Еми да, ти свикваш. Така че няма проблем. Има и по-груби от Бъни. Глигана, например. Те някои приятели ми казват и Пешо. Голема работа. И двете работят. Голема работа. Вчера, само да кажа, дето одеве не можа да довърша, че на Дондуков е имало 30-40 автобуса така. От Разград и Търговище. Където Карадая ги е докарал да мога да има с кой да говори, като излезе след гласуването. Ако видиш на какво прилича площада пред Александър Невски в момента, не вчера сутринта, след като тие са си тръгнали за Дейли Орман, нали, те живеят в Дейли Орман, Дейли Ормана. Да. Мисля, че пътя е доста. И те да дойдат, да видят Карадая, който няма нищо за гледане в него, и да се върнат още 5-6 часа, тия хора са отрепани за някакви 30 лева. Това е срам просто. Но ако видиш на какво са превърнали площада пред храм паметника Свети Александър Невски, ще стане лошо. Все едно е стоял там една година цигански катун. Лоша работа. Страшна мръсотия. И тия хора ще гласуват и ще ми решават живота за напред. Те не могат прочитат първо, какво пишат партиите. Каже го прочете. Той като не мога говори, за четене забрави. Да. Той самия им председател не може. И дойдоха, осраха София и си отидаха. Сега според мен трябва да му тръснат една глоба, да му излезе солено. Ама и на него, защото и на Костадинов тия от Възраждане, и те са пригърнаха. Дали, Хамид с Костадинов и си... Как да е? Това исках да кажа, че Майяче
насраха София. И сега да кажем нещо за изкуство. Защото тия неща, като гледам, едното ми прилича на тава, която се захлупва, за да се задуши и се замазва отстрани с тесто. Обаче ми е малка за едно агне това. Еми, може на части. А колко струва това? Ами, този е към 5000. Има и по-скъпи, има и по-евтини. 5000 лева? Всички хора така реагират. И реално първата ми кола, нали, беше доста по-евтина. И вътре като качат ами две-три такива неща. Просто ги правят майстори на ръка. Няма машина, която ги прави. Те ги правят много бавно и много трудно. Това изисква... Къде се правят? Един швейцарец го измислил в Швейцария. Но вече са почнали и други страни да ги правят. В България все още няма. Метал е. Ако имам време, може би разкажи историята как се изникна. Да? Кажи, кажи. Добре. Ами, този Феликс Рохнер се казва, швейцарец, който го измислил, казва, че този инструмент е символ на креативните хора в модерното време, защото още 1900-та година, когато са експлоатирали роби в африкански и индийски роби да работят на захарните плантации в Тринидад и Тобаго, те са били без инструменти, естествено. Пък те си имат, както при нас, съборите и те си имат техните си празници и пеят и изпълняват техния фолклор, но нямат инструменти и те почват ползват тигани, тенджери, кофи и така нататък. Значи правилно съм се ориентирал, че е като леген. Точно така. И те бият кофите, кофата леко почва метала да връща, да връща и той издава някакъв тон в един момент. И започват така първите експерименти с тониране на метал. И там, понеже има много петролни варели, те започват от варел, да го правят на барабан. Да. Бият варела и този варел обаче пак взема някаква форма и то в един момент звучи тон, определен тон. И те си го използват като, като музикален инструмент, да си пеят песните върху него. И стават първите такива оркестри, ойл дръм оркестър в началото, и настройват различни барабани, т.е. варели, които стават барабани в последствие. И става до такава степен еволюира, че правят като класически оркестър от варели с 40-50 човека, като всеки варел има различна функция. Примерно един е басиста в оркестъра, има 2 или 3 варела, като всеки един има отделна нота. Има такъв, който изпълнява функцията на цигулката, където там примерно... Варела? Точно така. Там примерно има вътре в него много е такива малки кръгчета. Много малки кръгчета и всяко кръгче е тонирано в различна нотичка. Има друг варел, който примерно има по-големи е такива и той примерно изпълнява функцията на челото. И те почват да изпълняват класическа музика с тези неща, местни стилове, сока, калипсо, самба и така нататък. И става на острова голям бум. Карнавали, паради с тези оркестри и почват те гастролират из света. И така стигат до Швейцария едно турне. Така група от около 8-10 човека, които свират на варели в Швейцария. И там се създава такъв оркестър, който изпълнява тази музика. И човек, който акордира инструментите, Феликс в случая. Тия варели. Да, той ги акордира, защото след всяко свиране метала отдава и после трябва да се връща обратно. Но пипкаво е. И той това го прави 30 години, акордиор в такъв оркестър. Той ще е побъркал това да дрънчита, ала Марина не се търпи. Абсолютно, да. Той е голяма хомология това да стане. Ще ми кажете с какво се свири на този инструмент, но преди това имаме едно видео, което съм сигурна, че и Бай Сандо и нашите зрители биха искали да видят точно сега. Ми, раза ти, раза ти, раза ти, раза ти и така едно
таката, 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 таката. Но то може и пак така... си върви като 2/4. Въпрос на гледна точка. Да, точно, точно така. Да, иначе може, може, да. Иначе швейцарците не са известни с много големи композитори. Кои, кои? Швейцарците. А виж, австрийците е Моцарт, това швейцарците, гола вода. Тия търби дългите, те са швейцарски. Аз съм бил в едно заведение в това Женева. От тук до там е тарбата. Да, да. А този, който видяхме сега на клипа, дългия инструмент, как се казва? Това се казва диджериду. То всъщност е австралийски инструмент. Диджериду? Диджериду, да. Диджериду. То идва от Австралия. Това не е древният духов инструмент в света, направен от аборигените. То е много лесен за направи. Така са възникнали първите духови инструменти, защото термити прояждат сърцевината на клона и аборигените почти не го обработват и започват да свират. После... обработваш нещо и скакал. А аборигените са известни със своята ограниченост. Обаче швейцарците, дето надуват тия търби, те не са от Австралия. Но там са инспирирани. То има и в Алпите, нали, такива, и в Тибет когато също има. Когато са появили, никой не е знаел в Европа, че съществува Австралия. Бе, как са инспирирани? Това са появени в Алпите. Знаеш от кога тия търби? От древност. Те друго немат. Те имат тия търби. Така че, обаче, това да двикаш, това е по-вероятно. Те са по тия, по технологиите са те. С ръце ли се свири? Да, може да опиташ. Значи, всяко... Няма да опиташ, свири ти ли? Всяко едно кръгче е различна нота. Тук има още. И тук всъщност аз имам едно масло, което го мажа, защото свирихме онзи ден на морето. И падна една влага и то почва да ерозира. И така. Ето това му е маслото. Тук е, нали, като перкусионен инструмент, пък тук вече са... Да не изяждам от времето, защото аз така мога си свира много време. Не, моля ви. Значи това усещаш ли, че има една... То не е точно като на инструмент. Има някаква приказност. Да. Точно звучи днес по-особен... за Еню ден. Има едно особено кантене в киното, примерно като пуснат такава музика или в театъра, но тя и казва, че това е в въображението на Ерикой си, се чува и това такова едно особено кантене. Да. Което... като ангелска музика, така да, ми звучи. Да, много ми хареса. Много. Ами да, така действа, успокояващо. Интересно е този Феликс, който ги произвежда в началото. Той изведнъж получава заявки от цял свят, пък те ги правят в една малка къщичка с жена му. И това изисква месеци наред блъскане с чук. Въобще много е трудно. Това е от метал, така ли? Метал, да. Сериозно? И той получава само от България. Продължава да падат отвътре неща, нали, които съм сложи да не е такова. Не паднат 100 евра. Те, нали, знаеш как дават парсата на свирачите? Да падат. На уния ги мушкат в гадулката, на другия мушкат в китарата. Да. А това, което чухме, вие ли сте го композирали? Да, този инструмент е изключително лесен за композиране, защото зависи как... Сега, примерно, аз на този съм си сложил и тонове отдолу и вече става по-трудно, нали? Защото имаш възможност за грешка. Но да кажем, ето този другия, примерно, тук нямаш възможност за грешка. Каквото и да направиш, звучи окей. Да опитаме, примерно, с пръст трябва да оцелиш е тук, горе-долу, където е това В, като трябва да го отпуснеш като къмшиче. Е така се, цък, да го изстреляш и пробай, веднага ще звучи. Малко по-силно, по-от. Да, трудно ми е. А с палец? Е така, да го люшнеш и да удари палец. Не можеш да тия криви пръсти, бе. Я чакай, бе, байсър. Ти направи. Тръгна. Усети ли? Да, няма да мога. А как звучи той? Ами този звучи малко по-различно, понеже тук има пластини, нали, което е изрязан метала. Не са влъбнати. Да, не е като този, да, този е на друг принцип и ето го сега той как звучи.
обаче виж как дълго откъмтява. Точно да, заради пластините. А на краката какви сте орехи там, оряи? Черупки. Черупки, да, и вид като барабаните. В паузата на сподели за дръм сета, нали, как с един крака имаш едно, с другия друго. И понеже тук в момента сега, нали, не мога да взема фус машината, която с чинелите. И използвам това един вид, просто за да... Ага, това е фус машина ли се казва? Дето горния се удра от долния чинел. Да, и с крака се натиска на педал. Фус машина, да. И аз сърбах тази попара от сина ми. Вкъщи имахме джаз банди. Ама музиката е точно за днешния празник Any of Them by Sandu. Мистична, да, е много като хубава. Точно като на самодиви. Дига една мъгла, цъфтат билки, една мома, хем е страх, хем се движи така, иска да набере билки, хем вика, да, може да няма билки, ама някой ергена, ако има по-хубаво. И така върви. Ма какво? Как, какво е, не виждаш ли? Ами, отзвучавам, нали, това, което той казва, нали, мистика и така. Магическа работа. Моля? Магическа работа. Да, да. Знаете, от лесно тон да възпроизведеш. Ай, това как идва? Едно, това става за озвучание на филми и на театри, да утепало се. Така са го ползвали. Ето просто една пружина, която като я завъртиш и... Ти знаеш как се правят грамотевици на сцената? Има една ламарина. И помощник режисьорката я взима и прави така на ламарината. Жагар! И тя прави грамотевицата. И я завъртам ли? Да. Работи! Страх ли те от мен сега, бай Сандо, на Any of Them? Това го докара. Това го докарах, нали? Кое е най-лесно го докарваш? Хайде, моля те. Да, това беше изключително интересно. Това за театър се е утепало. Ами, да, ползва се. Все още в някои представления. Аз от време участвам в такива и... Къде? Там ги ползвам. Ами в Калигула, в Народния театър и Саломе в армията. На Саломе? И Дуенде в Люмьер. Значи на Саломе в нашия театър го правиш? Ами, то сега спряхме вече, но преди го правихме. Да. С Диана. Диана Добрева. Да. Бани, искам да се обърна към вас и да ви кажа, че съм получила безбройни съобщения, ако може отново да покажем първия инструмент и да изсвирите още нещо. Да. Добре. Значи... Ще бъдем безкрайно благодарни. Окей. Ти, бай Сандо, искаш ли да чуем пак? Да пратят по 5 лева. Добре, втория, ти им каза, вече им каза. Когато се поръчва вече музика, да, която не влиза в коверта, ако обичат да пратят превод на Бани, няма ко. Там ще ги слагаме в дупката. Герой от една книга, какво ще ти кажа? Не, разказвай върху музиката. Е... Да, ви било се върху. Това си тия. Браво!
А как би звучала? Правили ли сте музика за вашите деца? Как би звучала една музика за една детска приказка? Ами да, аз имам едно детенце и в един албум направих 2019 и там има една бебешка пиеса, която си написах за нея, нали? Идеята ни беше, като цяло идеята ни, нали, да звучи музиката по-леко и по-финно и така да може да деца вика да приема бебето да заспи. Да, и аз даже в началото започнах с това нещо, което... който се разработва и че не е леко. Да. В смисъл, виж как ваща мотива, разработва го, върви. Да, да. Ти е учил ли си нещо? Музика... Да. Не съм завършил музикално училище или консерватория. Сравнително късно почнах да занимавам с музика, може би към 20 и колко, една-две. Но пък допри това работех 4 професии различни, не свързани с музиката. И в момента, като се появи музиката, видяха ни тарамбуки в парка, свираха хора. И аз дълго време чаках преди да се освободи някой да взема. В момент се освободи една, взех, свирих с тях дълго време, после имах мазоли на другия ден, сериозно ми сняха подули ръцете и се запалих много и си казах, си купа аз една такава. Купих си, много ми хареса, после взех още една, после приятелите видяха, че много се запалих и подариха тъпан за рождения ден. И лека по лека почнах си напускам работите една по една, да си освобождавам повече време за музиката. От 4 станаха 3, от 3 станаха 2. А научи ли се ноти да... Ами, нотите ходих доста на уроци. Това, и, да, и реално не чета по ноти. В смисъл, някой ми даде, защото свира с някои джаз музиканти и така, и с някои чужденци, ми дават написано на ноти и аз малко като учениците, като първовластник, нали, сричам бавно и много бавно го уча, аз по слух действам, обаче много бързо. Като Джими Херикс. Като ми го изсират и директно и става работа, обаче като трябва да го... По нотите съм много бавен, но и като цяло на друг принцип. Аз малко по-сенситивно ги усещам нещата и така. А има ли комбинация между този инструмент и вокал? Да, аз всъщност затова ги взех, защото в Тъпани и Гайди ние с Валентина Добрева го използваме този инструмент в някои концерти. Е много интересно, както, нали, има Гайди. Изведнъж това нещо вкарва съвсем друг мотив в концерта. Дайте и ти да изфърваш гайдите. Ами не, те са за друго нещо, просто те си за... Деца вика, нали, за хоро, за танци. Пък... Нека да видим сега и другото видео, което сте ни подготвили. Окей. Yeah.
след тази хубава музика не мога да не сложа по една торта. Да, по една паста ще му брехме от главата. Дай бе, пресни са, нали? Благодаря. Моля. Хапни, хапни, пресни са, много скоро и това са на Никай, моя човек. Идеални. Бао, бао. Аз след като се разходих до там да приготвя пастите бай Сандо, видях и това как се казва? Този шамански, ли? Да. Шамански? Ами... Дай това, да. Не е ли шамански? Ами да, прилича малко. Това, ако си, нали... Африканска тръмбука, нали? То си е ударен инструмент. Да. А това, на което седя, е кахон. Въпреки, че имаше едно в интернет една смешна картинка, нали? Че, примерно, за нас всичко е тръмбука. Нали? Примерно, това е метална тръмбука, това е африканска тръмбука, това е перуанска тръмбука. Нямат различни наименования. Да, да, но то няма да че е важно, човек да разбере какво става въпрос. Този идва от Перу и се сгъва. Мисля, реално той може да влезе в чанта за лаптопа. Тук отзад се отвиват машинките и става много компактен. Има струни вътре и пружини и имитира дръм сета, барабаните. Като неговата история също е много интересна, пак благодарение нали, на ситуацията с робите, която се е случила в Перу. Те са нямали инструменти, обаче там от корабите са имало много щайги, кутии от пури и такива неща и те започнали да барабанят по тях. Но за кахона и за тарамбуката ще ни разкажете след нашите реклами, а сега ще ни посвирите само за нас. Дойде времето да ни доразкажеш за кахона. Кахона, да. Ами, няма ли са пак инструменти, подобно на историята с хандпана и от каквото има? Това голямо сиромашия, бе. Да. Те от сиромашия станаха Верди. Ами, Роби, в смисъл, пратили са ги да работят и не са им взели. Той в Нью Йорлианс така открити джаза. Ами... От немотия на бараките свират с тия духовите. То от буса, да, от буса. Идва пък буса, нали, от Африка. И те са имали са от корабите кутии от пури, разни щайги, такива неща и те са почнали тях да ги използват за инструменти. И лека по лека експериментират, нали, се добавят вътре струни и пружини и така нататък. И мисля, че към пак, може би 1970 или нещо такова, пак Оделосия е на турне в Перу и вижда този инструмент и адски много се впечатлява, толкова му харесва, че си купува един такъв инструмент и го вкарва в Испания. И вече той почва да се ползва в фламенкото, в танго, в речитило и става бум. Просто в цял свят този инструмент в момента е много популярен, понеже е много удобен. Това е столчето. Как би звучало като фламенко, звук за фламенко? Еми, той си е традиционен акомпанимент в фламенко групите. Само, че той ще трябва, нали, китара и вокал. Сега. И някой да прави. Аз ще правя така. Един фламенко вокал. Аз го обърках. Излезнах от ритъма. Не, така е супер. Да, да. Зависи от гледната точка, нали? Така беше за ритъма и за размерите. Да. Вися, това са много странно с табуретката. Имало, според Остап Бендер, има водка, която се прави от табуретка. Казва се табуровка. И казва на тия някои много я обичат. Това са майтап, нали, в една книга. Тук ще излезе, че има и музикален инструмент табуретка. Казва се табуровка. Ема ти кефа. Не знае това, за първ път виждам това. Ами то света е необятен от към музикални инструменти. Аз също се изненадам доста често какви неща излизат. Всеки път нови и нови. Аз искам сега да се обърна към нашите зрители и да ви съобщя, че този прекрасен музикант с неговата етноформация Тъпани и Гайди ще бъдат гости на фестивала на фолклорната носия в Жеравна тази година на 19, 20 и 21 август. С тях ще бъде нощното фолк етно джаз джамборе. И ще свирят за нас през нощта от 2 до 3 часа, но нека сега да видим малки кадри от Жеравна.
За първ път ли ще бъдете на фестивала на фолклорната мисия? Аз да. Мисля, че останалите са били под други формации и така, но аз се не успявам нещо има. Сигурна съм, че много ще ви хареса. Ами от това, което видях, брей, то си изглежда така приказка. Имай табуретката, идва и кафенето там е на байсан, дойдеш кафенето. Ем кафе ще черпавам, ем ще табуретката. Добре, идвам. Таборовка. Казвам ти, целите тия два дена там... Да, ти ще яде байсан до Чеверме, той ще пие кафе. Айде да, сега. Два дена и половина кам ти това. Няма телефони, не е такива работи. Няма по други дрехи, само носия. И изведнъж отиваш другаде. Верно, това е много точно изчислено. Два дена и половина, защото на трети ден ще ми дойде тук. Не? И ще пърла всичко. Обаче два дена и половина, идеално. И бичи музика. И то Христо ги подбирате, че са народни оркестри, нали, елементарно, с гадулки. Обаче па той ги подбира най-добрите. И то, когато нивото е високо, щеш, не щеш, голема работа. Аз се много изненахал, аз отидах така едно скептиш, викам тия па. Какво ще ме водят тук, ми пеят скайди. Направили са. Знаете ли, разказвате за това как сте започнали с музиката, а какво ви усени да започнете към тези инструменти? Вчера при нас беше един много интересен художник, който ни разказа за преподобна Стойна и как е започнал да рисува, подновил е рисуването и така нататък. Говоря за Пламен Капитански. А при вас как дойде? Ами при мен е тази спонтанна среща, която всъщност може би има и нещо генетично, понеже баща ми е барабанис, само че той разбра в последствие вече като, понеже не... Дълго време се бяхме виждали и така те са разделени с майка ми. Разбрах последствие вече, като имах концерти и така нататък, той разбра, че се занимава с музика също си, което естествено много му хареса. И той също не беше виждал тази табуретка, и като му, като му показах. И, да, само че вече спрял да занимава. Да, не, преди. Ами то това се предава, това е чувството за ритъм. Смисля, че нямам урок от него, който да ми е дал или пък да ми е дал палки. Няма той ти го е дал генетично. Няма начин да го нема просто, няма начин. А има и друго нещо, че аз в момента, като реших да си напускам професиите една по една и в момента, като става последната, задържах 6 години на нея, бях IT support и си казах, това всъщност ми харесва много повече, нали, с музиката. И си казах, скачам там на 100% и в момент, като дам 100% от времето си в това нещо и много бързо напредвам, понеже аз си ходя на уроци при този, при онзи, на солфеж, на всичко се записвам, всичко ми е като малко дете с откарница попадна, нали, и така. А вашето дете проявява ли интерес? Абсолютно, да. Само, че повече към танците, но има... Браво. Да. Момиче ли е? Момиче ли е? Момиче е, да. Естествено, че танците. А тя на колко години? Ами сега скоро ще направи 5. Как се казва? Дара. Дара, специално те поздравяваме. Дръж се за танците и музиката. Да, моето момиче гледа баща се научи да свириш на нещо. Мани ти е танц. Да. Това сега прилича... Виждал ли си на един остров има дет, показва по телевизията, едни камени глави. Да. С такива носове, а няма никакъв камък на целия остров. Те са дестина обърнати към морето. Е, на това прилича е тоя чукан. Да. Ама и той свири. Е, свири, да. На него не си ни свирил. Ами той, защото на него... Той е малко за племенно, шаманско, такова смисъл. Няма какво толкова да му изсвира, нали? Ние, България, сме племенно шамани. То е комбинация с други. Смисъл, той сам по себе си не е като тези, не да има тонове и да... А може ли да направим музика, в която и аз да участвам, било то за това или с нещо? Да... Чакайте да пробваме байсандо. Какво? Добре, аз мога значи... аз много ритмична искам. Иди участвай с симфоничния оркестър утре. А всъщност това можем да го дадем байсандо на теб, само да го завъртиш. Аз не искам да въртам. Моля те да опитаме да направим оркестър. Сега... Ако искаш шамана. Дай шамана. Айде шамана му, дай на байсандо. Ти даш ти на мене. Ема това е най-хубаво, това е най-интересно беше. Че, беше дура на земята, бе. Ами да, той си има кръчета все пак. А това какво? Това вече е двоянка. От дядо ми е останала. Да. Тя е на дядо ти? Да, дядо ми, да. Страхотно. Много е стара, той като спомена време каже, че има от 30 години, примерно от такова. Тя сигурно вече станала 60, не знам. Добре, аз съм виждала двоянка. Чакай само да не шума. Виждала съм двоянка и тя е на половината. А така ли? Просто по-малко може би се виждала. Двоянка е два кавала, така ли? Да, има две цеви има. Ага. Почваме. Така, че какво да правим? Кажи ни какво да правим. Ето така не е интересно според мен. Добре, който да както го усети. Да. Добре. Добре.
племената в Африка... А, много сме добри! Хеле, ти само пречиш то шум. А, как да ви? Атмосфера да създава. А, тя само така, така прави. А, в Африка стият чукани, дънери, и като блъскат и стантамите и пращат съобщения на километри. Да. А, те също така си комуникират и всеки един ритъм означава нещо. И примерно някой ритъм означава, внимавай, да. И, има лъв наблизо. Друг ритъм означава... Значи цял ден трябва да го чукат, там лъвец насекъде. Да. Според мене, значи за война нещо, за нападение, такова буря, точно, да, огън, те си, пожар. Те, племената си имат конкретни ритми, mm-hmm. и примерно се срещат отдалече и примерно едното племе казва... Идваме с мир. Е, и другото отговаря. Добре сте дошли. И си комуникират си по този начин, което е много... А трето отговаря, майка ви е такова, не идвайте. Не го знам това как... А то е така. Примерно, да. Майка ви такова. Айме. Какъв ти знакава, бе? Ти знаеш ли, че са намерени... Намерени са места, където Homo sapiens преди милиони години е избил друг вид мислещ. Намерени са около една пещера само мъжки кости, което значи те са взели женските стех. А се знае къде е било обиталището на Homo sapiens, то е било далече, т.е. тие не им са пречели. Сега далече тогава е 50 км, сега 50 км е близко. Да. Тогава е било пеш. Значи и по това съдат, че Homo sapiens е най-агресивният вид. Без да му пречи на лова, хой да ги избива. Само мъжки кости и така е. Затова това съобщение. Не идвайте, ще ва изтрепа. Нали такова. А те обаче не са си дали сметка, че като вземат жените, фактически се претопяват. Защото тия жени ще раждат деца. И вече следващите деца няма са само Homo sapiens. Но е сигурно, че е имало други мислещи видове, даже доста по-интелигентни от Homo sapiens. И май сме се малко объркали, че може да сме помни, обаче Homo sapiens е бил най-свиреп и избил другите. За съжаление. Нещо като руснаците е такова. Да. Затова тези инструменти действат миротворно. Страшно. Би трябвало. Би трябвало. Да. И защо музиката, изкуствата, театъра, киното, симфоничната музика, операта, всичко това трябва да действа в тази посока. Хората, като чуят Моцарт, няма никакво значение какъв език говори и няма никакво значение къде се намира, защото тя музиката го грабва за части от секундата. Въздействието е светкавично. И би трябвало това нещо да променя хората, въпреки че се окажат, сме толкова дебелоглави, че дори Моцарт не може да ни проникне в херметичките прости глави и продължаваме да се избиваме, братче. Да изсичаме дърветата, да се избиваме, да избиваме животните. Какво можем да вредим? Херметическа работа не може да влезе вътре, даже гения. Но сме зле. Периоди, може би ще мине. Да се надявам. Постепенно с музика, с песни, с кино, с театри, с колине, с всичко. Да му анекси натам да вървим, ама се надърпа към оръжието у него. От рамо ракета, от газа ракета, от крака ракета. Е, направите друго, не ракета. А сега преди фестивала на фолклорната носия в Жеравна, преди това може ли някъде да ви видят нашите зрители? В София имате ли участие в фестивал, да, на който ще участвате? Просто ме ми е малко в хаос в год, понеже всеки ден има нещо. Ами и... тези барабани ги няма тия хаос. Да, и аз свиря и в други състави, и с едните сме едно място, другите на друго. Обзето пускаме ги в Фейсбук, имаме страница Тъпани и Гайди, се казва. Тъпани и Гайди. Да, аз имам също моя, която се казва Bunnyverse. И на тези две страници обзето публикувам. Когато имаме събитие, миналата седмица бяхме в историческия парк, после в Търново на Асеневци паметника на един международен филмов фестивал. И този път имаме различни неща, но там ги публикуваме. Не стига време по друг начин да рекламираме. А музикант къща храни ли, бе? Кажи ми, храни ли къща музикант? Ами да, трудно, но успявам. Защото е важно. Да, знам, тя, майка ми до последно... С дете съм на гръб, то не е лесно. Да. До последно майка ми се опитваше да ме спре, да се занимавам с това нещо. И се... Даже като че ли още... Май се отказала, но... нали, точно заради това, понеже нали, тази поговорка и тя ми я казва и всички, но в крайна сметка нали, има нещо над парите. Нали? Винаги. И, да, той за артистите е същото. Да, театърът и мисля, че са по-добре. Знам. И аз за това питам. Защото да имаш дете, да имаш жена и...
Тия неща си искат определени работи да се купат. То не може. Така е. Да. За това да повторим още веднъж страниците, на които могат да ви открият нашите зрители. Страницата на групата се казва Тъпани и Гайди. Като го напишат в интернет, ще излезе. Тъпани и Гайдър учи! Така. И моят се казва Bunnyverse или Bunny. Пак ще излезе и в Facebook, и там Instagram и другите платформи. И така, ние не сме професионалисти в това там пиар и рекламата, и т.е. не успяваме да рекламираме всичко, но каквото можем да публикуваме вътре и така. Добре, освен с музика, с каква друга професия бихте се занимавали? Или вече е категорично избрана музиката? Той се музиката? Е занимавал. Знам, че се е занимавал, но ако сега не е музиката, IT, какво нали ти каза? Може да има други... IT е support. Може да иска да стане актьор, за това питам. Аз между другото учих актьорско майсторство малко в младежкия театър. В школата на кой? На Малин Кръстев. Малинко има какво да се научи от него? Съгласен съм. Много ми хареса, обаче тогава беше тръгнал и това с музиката. Аз в момента си казах, че трябва да избера едно от двете, защото си пречат. Не може. Там ми дават текстове, неща да уча. Аз много трудно уча на Изус. И също време, като имам и музиката си уча от едната банда неща, от другото, и в момента трябваше да избера едно от двете. Иначе сега друга професия, ако трябва да си избера, по време на пандемията всъщност се наложи да си избера и пак... На всички ни се наложи да се изберем. Да, и всъщност успях да развия това звукозапис, микс, мастер едит, такива неща, които продуцентство чрез компютър, което преди това никога не бях пипал. Винаги музиката съм акустично, ли трябва да го удара, да го чуя. Започнах на компютъра да продуцирам, да записвам вокали, да ги смесвам с... да правя поръчки за някои представления и такива неща, които са ми много интересни. Но то пак успях да го наместя пак сферата на музиката. Иначе ми е интересно и осветителството, примерно осветлението, актьорството, разбира се, и така. Осветлението е магия. За съжаление, много трудно вече почва се постига в българските театри. Сега аз мога да кажа за софийските, защото тук работа. Тия хора са толкова зле платени, че е много трудно се задържи човек, който почва да разбира от това. Осветлението се прави много трудно. То е точно толкова голяма част от един спектакъл, колкото и музиката, колкото и актьорското изпълнение. Може да се направи... приказно може да стане буза. И нашите хора, като технически служби, получават малко пари, не може да задържат специалисти, още трагедия. А пък е много скъпо, от друга страна, тия новите прожектори. Дет са по-мощни, по-добри. Може да ги коригираш от разстояние и така нататък. И така. Но осветлението е много важно нещо. Аз съм работил с един от най-големите оператори в България, Емил Христов. Не знам, но майче в момента е най-големия. Който зора е 2 часа да направи осветлението и не допуска да се снима докато не го направи. И после прави какво ти искаш. Най-свободен съм бил при него. Викам, откъде до къде съм тук? Той като ти играй, аз Штафана. И това ти дава свобода. Аз графинята във филм. Обаче осветлението, и като му гледаш после филмите, барната работа. Осветлението е много важно нещо. Абсолютно да. Те са художници, според мен. В театъра, като приближи премиера, режисьора сега да прави осветлението заедно с художника. Разбираш? Това е всичко, той е художник. И хубаво си се насочил на все такива работи. Седе да гладува с тях, ме, моето момче. Това са... Как не казах адвокат или... Така, майка ми, като се описваше, ме спира, нали? Звънка ми, да знаеш, търсят хората в Фантастико на каста, може сега да отидеш. Така, аз имам концерт, ако за... Тя се опитва постоянно. А то в Фантастико на каста, да не мислиш, че кой на кой ще ти платят. Това за мен няма значение, нали? Тя иска да е нормална работа. Просто и много хора, аз го казвам като приемаш, от много хора се задават по начин. Просто нормална работа. Да си ходиш и да си ти плащат и да не мислиш. И 5 часа стръгваш. Да. Това пистолет да ми туриш на врата. Не, не може. Значи отиваш, влизаш в една стая, сядаш на бюрото, кафето, почва и 5 часа си отиеш от тая стая. Това да ми дават 5000 лева без да хода, 10 000, няма да ида. На третия ден ще изкоча от прозореца. Това вътре стои затворен, братко, аз се извинявам. Обаче това е ненормална работа. Но то всеки си има приоритети. За някой пък точно това е любимото нещо, както и за мен е било. И то е периоди от живота, по някакъв път си трябва и така. Има психика, която може да свикне, аз не мога да свикна. Да. Трябва ли да съм в канцелария, умрех. Ще ме намерят обесен на вентилатора. А пък бави много смешно, като ти кажа, нали, пътувам там, отначе утре с медика, къде си и после. О, това пистолет да ми се отговат, няма да тръгна така. Днес ще пътувам тук, утре там. Дали, сега си стой вкъщи. Тя сигурно баба ти е от моето поколение. Виж сега,
Едно време пътуването, примерно като се кажеш ходим в Бургас, аз спомна, чичо ми ме кара с кола в Бургас, имаше Аустин Кембридж. Пътувахме 8 часа и повече. А пътя на места беше павиран, на места беше асфалтов. Спряхме до азотно-торовия завод на Стара Загора да обядваме. Носи се суха храна. Носи! Сега до Бургаса ходи за 3 часа. Или за 2,5, ако настъпиш. А във Оратница свирили ли сте? Да, да, съм от началото на групата. От началото? Да. От създателите? Да, да. Ние в началото бяхме... Свирах точно като почнах да занимавам с музика и не знам откъде почнах да ме канят на йога практики да свиря. Така. С още някои човека. И така станахме близки с йога учителка. Тя каза, отиваме в Гърция на острова Моляни. Там 2 седмици ще бъдеме. Нали, събрали сме с цяла група. Имаме американска лекторка. Можеш да събереш още 3-4 човека, с които, нали, вие да компанирате на йога практиките 8 сутринта, после по обяд, после вечерта. Може да по цял ден свиране 2 седмици. И така се свързах. Ние се познахме бегло с момчетата. Сме се засичали тук-там. Чувала съм от Живко Василев една много интересна история във влака. Как сте свирили? С Живко във влака свирихме. Да, имахме турне с румънеца. С него правиме хип-хоп, само че с народни инструменти. Нали, той рапира, ние си свириме с тъпан, кавал, гадулка, тамбура. Това като го чуя, ми да щупа телевизора. Ами... Кое? Хип-хопа. Хип-хоп. Ама така, по този начин, между другото, звучи много интересно с народни инструменти. Така да, с Живко трябваше да изберем дали пътуваме с още една кола или с влака. Искахме, дай с влака. С влака, да. И си посвирихме, запознахме се с едно момиче, това клипче, нали, също тя ни го снима. Тя пък беше много изненадана, влиза в и така. С Живко имаме... И после си говорихме, айде, пак ще отиваме с влака. Но то някакси не стана на следващото. С втората си жена се запознах в автобус. А, супер. Така, каза се едно момиче, внимай да не сгрешиш. Благодаря ти, че беше гост днес. Заповядай един подарък от нас. Да, в кафенето на Бай Сандо. Можеш да отправиш своите поздрави към нашите зрители, да повторим още веднъж страниците, на които могат да ви открият. Заповядай. Благодаря. Ами, страниците са Тъпани и Гайди на групата. Моята е Бъни на български или Бъни Върс на английски. И много благодаря за този разговор тук и въобще е много приятно и така, че всъщност ви харесахте инструменти. Надявам се и на зрителите да са им харесали. И ако имат интерес, според мен да следват вътрешния си порив, когато чувстват, да кажем, дали да свирят, дали да танцуват, дали да станат четоводител, който каквото иска, да според мен да следва мечтите си. Уважаеми зрители, леко съм разцентрован от тията ви. Изненадаха ме, не го очаквах. Просто ме съсипаха тията ви. Верно, че едно огне не може да се опече вътре, пък къв звук вади, обаче е гати. Така че на 60 и колко години вече пак се учиш нещо. Имайте го предвид. Никой да не си мисли, че знае всичко, цял живот се учи. А аз, каквото и да съм сбъркал, като говорих нещо, моля да ми простите, аз съм вече склеротик. Ще ва чакам следващия път пак тук в 8:30. Уважаеми зрители, нека хубавия ден да мине при вас на празника Еньов ден с ароматни билки, с хубава музика, за която благодарим още веднъж. Отново ще бъдем заедно в понеделник, точно в 8:30 в кафенето на Бай Сандо. До нови срещи! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.